Прощете, не исках да прекъсвам. Соледат, не е каквото си мислиш. Мисля, че ревнуваш. Да ревнувам? Аз? В един момент помислих, че е Уго. Не искаш да приемеш онова, което изпитваш. Напомням ти на брат ми. Настъпи твоя час от качалка такава. Може отново да бъдете щастлива, както някога с него. Господине, моля ви, не обръщайте внимание на коментарите на Марина. Понякога прекалява. Ти и аз знаем, че до някъде има право. Не бива да вярвам на всичко, което говори и върши Соледат. Това означава ли, че не искате да търся сграда за болницата вече? Не, разбира се. Остава в сила. Сан Марино има нужда от болница. Намерих една стара къща. Има вода и е на централно място в Сан Марино. Принадлежи на Гладис Делинарес, майката на Артуро. Опитах да се споразумея, но може да си представите отговора, който получих. Не се притеснявай. Ще се взема лично с този въпрос. О, скъпи. Тук съм, за да те помоля за прошка. Знам, че те предадох. Но никога не съм спирала да те обичам. Случилото се с Алсидес беше някаква илюзия. За миг реших, че си ти и се подадох. Знам. Знам, че беше грешка. Че беше лошо, но кълна се. Нищо няма да се промени. Нашата дъщеря е живо доказателство за любовта ни. Знам, че Алсидес се опитва да бъде различен, но сърцето ми си остава твое завинаги, Уго. Кълна се, това никога няма да се промени. Моля те, прости ми. Сигурно пак е старата Астрид. Не може ли да имаме малко лично пространство? Нищо лошо не вършим. Почакай. Почакай, Гиермо. Ще я сложа на място. Внимавай с твоето характерче. Доктор Макс? Каква чест да ви посрещнем в дома си. Не е тук мястото да говорим. Някой може да ни види. Не ме интересува. Изпълних каквото трябваше. Артуро няма да се ожени за теб. А аз още нищо не съм получил, миличка. Все още нямам парите. Не пожела да ми даде пукнат грош. Ще измисля нещо. Имай търпение. Не мисли, че съм глупак. Знам каква измамница си. Искам си парите веднага. Пусни ме. Какво ти става? Казах ти, нямам пари сега. Артуро не пожела дори да плати за сватбата. Пусни ме! Пусни ме! Нараняваш ме! Пусни я! Какво желаете, господине? Влезте, докторе. Приятно ни е да ви посрещнем. Не говори глупости! И не мислете, че съм забравил какво направихте. Затова не се тревожете. На никого няма да кажем за мъртвата ви съпруга в шкафа. Ева не е мъртва. Гиермо! Не, разбира се, че не, докторе, не е мъртва. Гиермо искаше да каже, че няма да казваме на никого, че съпругата ви плува в течност. Нали така? Няма да ви убия поради една причина. Много хора ви видяха с шкафа, в който е любимата ми. И ако ви се случи нещо, ще се усъмнят в мен. Не искам проблеми. И без това съм щастлив. Защото ще мога да се грижа за дъщерята на Соледат. Не, Алсидес. Еркулес. Само си искаше парите, които му дължа. Пари? Мислите ли, че така трябва да се отнасяте към една дама? Алсидес, не се притеснявай. Ще се разберем. Всичко е наред. Не, Лойса. Остави ни насаме. Ще говоря с него. Моля те. Благодаря. Знам, че имате голям дълг към Манрике.
Ако искате, аз ще го изплатя. Замяна на какво? Ще убедите господарката си, Доня Гладис, да ми продаде една от къщите си. Ще се грижи за бебето? Значи ще я боцка и ще изпие кръвчицата. Не обръщайте внимание, докторе, не обръщайте внимание. Гиермо! Не мислете, че съм забравила какво смятате да правите, докторе. Щом помниш това, значи ти си човекът, който ми трябва. Какво имате предвид, докторе? Трябва ми асистентка за изследванията. Елена познава добре работата ми. Тя е най-подходяща. Този път ще ви размажа. Няма да позволя да хипнотизирате пак моето котенце. Елоиза? Какво правиш тук? Здравей! Мислиш, че днес е сватбата? Да, но се отложи. За съжаление, когато идвал за церемонията, Артуро претърпял инцидент. Не е сериозно, но трябва да остане на легло няколко седмици. Много съжалявам. Соледат, исках да дойда у вас и да ти кажа, но мислих, че ми се сърдиш заради това, че ме видя с Алсидес. Не, не се сърдя. Няма защо. Чудесно. Къде отивате? На покупки. Подготвяме сватбата на Борис и Марина, прислужниците ни. Чудесно! Ще се женят? Да. Трябва ли ви помощ? С удоволствие ще помогна. Не мога да стоя затворена вкъщи и да мисля за провалената си сватба. Разбира се, но едва ли е нужно. Но утре ще те чакаме на самата сватба. Не биваше да говориш така сурово за госпожа Соледат. Пред Дон Уго. Защо толкова я защитаваш? Не мисля като теб, Марина. Не вярвам госпожа Соледат да е толкова лоша. Ето, дори организира сватбата ни. Какво от това, скъпи? Забрави ли какво е сторила на Дон Уго? Щеше да се омъжи за него бременна от Дон Алсидес. Не отиде на погребението му. Накара го да вярва, че е влюбена в него, а беше лъжа. Госпожа Соледат се представя за мила и внимателна пред Дон Уго, но не е такава. Тя е студена и пресметлива жена. Трябваше да кажем на Борис и Марина да помогнат. Вместо да стоят в стаята си и да си почиват, можеха да помогнат сега. Остави ги. Нали искаме да изненада? Купих красива стъклена ваза. Бих искал организаторката да я одобри. Нека погледна. Убий ме. Убий ме и служи край на това страдание. Желанията ти са заповед за мен. Какво стана? Свършиха ли и куршумите? Добре ли сте, госпожо? Добре ли си? Да, добре съм. Благодаря. Нека ти помогна. Как стана? Порязал си се. Урсула, донеси спирт и памук. Бързо. Да, госпожо. Ще ти помогна. Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Раусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Участват още Хари Гейтнер, Сесар Мора, Вирна Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Лус Естея Луенгас, Херман Рохас, Виктория Гонгора и други.
Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Маурисио Круз и Аугустин Рестрепо. Готово. С този крем раната бързо ще оздравее. Крем? Да. Рецептата е на бабата на Урсула. Ако го нанасяш няколко пъти дневно, белегът ще изчезне. Мисля, че е достатъчно. Ще ме оставиш ли сам? Исках просто да ти помогна. Благодаря. Сега ме остави сам. Крем. Не е възможно. Историята се повтаря. Повтаря се и не мога да го допусна отново. Не. Не. Урсула, не знам какво да правя. Какво върша? Посидес, все повече ми напомня на брат си. Всичко, което прави, всичко, което върши, ми напомня на моя Уго. Госпожо, не мога да го избегна. Животът близо до Осидес започва да се превръща в истинско мъчение. Няма да се подам отново. Не е, скъпа. Ще те накарам да се влюбиш в мен. И ще те изоставя, както ти го направи. За семейство Монсалве. Това празненство е много специално. Съжалявам, Дона Осидес. Госпожа Соледат трябва да даде тон за танците. Хайде, госпожо Соледат. Прекрасна сте, само за танци. Танцувайте, моля. Мънче просташко празненство. Тези двама мизерници се женят все едно, някой го интересува. Много си права. Противни хора. Не разбирам само какво правиш ти тук. Дама от обществото на празника. На някакви глупаци. Искам да съм близо до Осидес. Не ставай смешна. Престани. Не желая глупачката Соледат да го омайва, докато аз съм някъде другаде. Напълно си права. На здраве. Забеляза ли? Държат се толкова мило с тези хора, че чак стават смешни. Толкова е хубав. Слушай. Но имаш право. Държи се много странно. Нося тези пари.
От инвеститори, които не желаят да разкриват името си. За моята сигурност трябва да знам произхода на капитала, който влиза в бизнеса. Трябва ли да ти казвам? Щом тези хора настояват да са мои съдружници, е задължително. Дай ми тези пари. Ще ги представя пред Алсиди, все едно са мои. Благодаря, Ребека. Благодаря ти, че залагаш името си, за да стана съдружник в мината. Добре, Алсидес, ще ти кажа. Това са мои пари. Те са всичко, което ми остана от Еремиас. Защо не ми го каза в началото, Ребека? Алсидес, ти си мъж. Мъжете не обичат да правят сделки с жени. Още по-малко да ги имат за съдружници. Не мисля така. Смятам, че жените имат същите права като мъжете, щом става въпрос за бизнес. Да разбирам ли, че си съгласен да ти бъда съдружник? Приемам парите ти. Добре дошла в нашата компания, Ребека. Благодаря. Фантастична е, винаги съм го казвал. Нямам думи. Прекрасна. Изглежда много добре. Какво правите тук? Попитах какво правите тук. Борис! Никой не ви е разрешил да слизате тук долу. По-низките най-отпред, хайде, по-бързо, живо, служи апарата. Готови, пригответе се, хайде, хайде, повече усмивки. Хайде! Усмивка! Елоиса! Елоиса, виж какво намерих. Книга за каталепсията съдържа полезна информация. Слушаш ли ме? Да. Добре. В книгата пише, че хората, които страдат от каталепсия, могат да живеят 3 дни под земята. 3 дни? Невъзможно, Франциско. Според книгите и специалистите е възможно. Страдащите от тази болест изпадат в летаргия с ниски жизнени показатели и липса на кислород. Никой не би изкопал мъртвец, дори да знае, че страда от каталепсия. Да, но тук пише, че някакъв полковник Франсис не успял да дойде за погребението на любимата си, а копнеел да има неен кичур коса. И какво станало? Как какво? Настоял да отворят гроба. Точно тогава жената вдишала въздух и оживяла. Не се смей, така пише в книгата. Виж. Всичко това е интересно, но много се съмнявам, че така станало с Уго де Медина. Откъде си сигурна? Помисли. Помисли малко. Може някой да е изровил Уго де Медина и да е поставил друго тяло. Научих, че когато сте идвали в къщата ми, сте слизали в мазето без позволение. Исках да видя машината на брат ви. Камерата, която винаги е будила любопитството ми, Дон Алсидес. Не ми е приятно да си врете носа навсякъде. Бях ясен. Бях ясен с вас, доктор Макс. Ще ме информирате за всичко, което вършите в къщата ми или с моите близки. Тази машина може да се окаже важна в процеса на лечението на дъщеря ви. Това е всичко. Не желая да се грижите повече за нея. Какво искате да кажете, Дон Алсидес? Настоявам да не се доближавате повече до детето ми. Правите огромна грешка. Колко красива е градината ми. Приятно е да се наслаждавам на тези цветя. Виж, прекрасни са. Като си помисля, че всичко започна с цветето, което ми подари Енрико. Настоя да направя градина с тях, защото някой ден това цвете ще спаси живота на някого. Не знам какво искаш да кажа, но във всеки случай ще се грижа за тях. Ще ги дарявам с много любов. Трябва да ми позволите да се грижа за дъщеря ви, иначе ще съжалявате. Не ми харесва тона ви, докторе. Заплашвате ли ме? Приемете го както искате. Обещахте, че ще мога да наблюдавам дъщеря ви. Доказах способностите си, когато открих лек за епидемията в града. Настоявам да удържите на думата си. Нямате никакво право. Става въпрос за живота на дъщеря ми. Направете го заради съпругата си. Тя копнее да намери лечение за каталепсията. За каталепсията няма лечение. Няма лечение.
Въпреки това хората ми търсят сина на Вон Ширак. Лично той ще се грижи за дъщеря ми. Не вие. Не вие. Един момент. Добре. Щом не искате да се грижа за дъщеря ви, ще се съглася. Но позволете да съм близо до вас и да ви наблюдавам, защото каталепсията е моята страст. Нямам нищо общо с тази болест. Не можете да ме излъжете. Знам много добре, че вие сте Уго де Медина. Каква е тази маниаченост да повтаряте непрекъснато, че съм Уго де Медина? Казах ви. Интересува ме единствено науката. Толкова ли сте сигурен, че може да намерите лек за каталепсията? Залагам живота си за това. И вие добре го знаете. Аз съм Уго де Медина. Знаех си. Не се тревожете. Тайната ви ще бъде запазена. Чуйте ме добре, Макс. Приемам да бъда ваш пациент, но искам да оставите Аурора на мира. Разчитайте на мен. Елате по-късно. Ще ви дам книгите на Вон Ширак. Доктор Макс е интелигентен човек. Не се интересува от тайната ми, а от изследванията си. Сигурен съм, че нищо няма да каже. Господине, мисля, че трябва да прекратите това мъчение. Рискувате твърде много, ако разберат, че не сте Донал Сидес, а Донуго. Няма да стане. Ще отмъстя на Соледат и всички, които ме нараниха. Готов съм да стигна до края с плана си. До края. Каквото и да ми струва. Това е върхът. Как може след два дни работа да са стигнали само до тук? По-добре от всеки друг познавате условията в мината. Таванът е нестабилен. Напредваме внимателно. Не ви давам съвети, а ви заповядвам. Вложил съм много пари тук. Аз също съм собственик. Не го забравяйте. Какво има, Дон Артуро? По-добре се научи на истински обноски с мен, Борис Монсалве. Сигурен съм, че от сега нататък господин Монсалве ще разбере, че съм съсобственик в тази мина. А вие, инженерче, гледайте по-скоро да стигнете до жилата. Ясно ли е? Осидис, търсихте. Купих подаръци за децата от болницата. Искам да им ги отнесеш. Ще отидем заедно. Так му ще видиш къщата, която искам да купя. Ще купуваш къща? Защо? Да се местиш ли искаш? Не. Не е за мен. Искам да пригодя къщата за болница. Трябва да помогна някак. Наистина ли? Бедните хора от Сан Марино се нуждаят от болница. От достойно място, където да се грижат за болните си. Идвам с теб. Нека видим къщата. Да вървим. Здравейте. Здравей. Радвам се да ви видя отново. Без да искам, дочух разговора. Идеята е страхотна. Бих искала да ви придружа. Може ли? Тази къща принадлежи на Гладис Делинарис. Опитваме се да я купим, но я дават само под наем. Според мен е чудесна за болница, не мислиш ли? Къщата е чудесна. Трябва само да се боядиса. Идеална е. Искам хората да се чувстват спокойни. Мястото е прекрасно. До вечера ще празнуваме. Искам да блеснеш с цялата си красота. Да си по-красива от всякога. Интересно. Може ли да разгледаме къщата, Донал Сидес? Разбира се. Заповядайте. Хайде.
Лицето ти сияеше, докато гледаше Соледад да проявява загриженост към нуждаещите се. Не смятам, че е искрена. Предполагах, че си и добра приятелка. Извинявай, Алсидес. Ценя много Соледад, но знам, що за човек е. Внимавай. Може много да те нарани. Измами Уго. Спокойно може да измами и теб. Какво ти е, Борис? Бях премината, имах сблъсък. С хората на Артуро де Линарес. Странно. Всичко лошо, което ти се случва, е свързано с враговете на Уго де Медина. Марина, моля те, не почвай отново. Обеща, че ще намериш човек, който да се грижи за Дон Уго. Кога смяташ да го направиш? Няма да го направя. Никой друг няма да се грижи за Дон Уго, освен мен. Разбрали? Може би Соледат не е тази, за която се представя. Тази вечер ще си изясня. Ще разбера какво наистина има в сърцето й. Къде е празненството? Не си ми казал какъв е повода за тази вечеря. Повод? Не е нужен специален повод за романтична вечеря с съпругата. Благодаря. Осидес, благодаря, но говорихме вече за това. Не може да има нищо между нас. Не разваляй магията, моля те. Не дей. Приготвих тази вечеря специално за теб. Готвил си. Не знаеш, че готвиш. Имаш същия талант като брат си Уго. Много неща не знаеш за мен. Алсидес все повече заприличва на Уго. Ако не знаех, че е мъртъв, бих се заклела, че е той. На здраве. На здраве. С Лукас си простихме. Ще забравим лошото. Искаме да спасим брака си и да заживеем спокойно. Ще се преборя с страстта си към алкохола. Ще бъда същия, както преди. Антония, не е нужно да продължаваш повече да мълчиш. Проблемът приключи. Ако успея да купя тази къща, ще е твоя. Ще можеш да я превърнеш в болница. Нали това искаше? Не. Не. Не, искам хората да знаят, че е наше дело. Мислех, че искаш да създадеш добро мнение за себе си пред хората. Това е чудесна възможност. Нищо подобно. Нали това желаеш? Не, искам... Когато някой беден се разболее, да има къде да отиде. Замая ми се главата. Мисля, че е по-добре да се прибера. Вече... Стаята си. Извинявай. Добре ли си? Да. Прости ми. Не съм свикнала да пия. Соледат. Не си отивай. Остани с мен тази вечер. Спи до мен. Това е най-голямото ми желание. Няма защо да се страхуваш. Кълна се, наясно съм с чувствата си. Нека опитаме. Алсидес, искам да ме разбереш. Между нас не може да има нищо. Доказах ти, че се промених. Промених се много. Нищо ли не изпитваш към мен? Благодарност. Държи се чудесно с мен и дъщеря ми.
Проявяваш нежност. Никога не съм те виждала такъв. Защо отричаш, че изпитваш нещо към мен? Имаме дъщеря Соледат. Най-прекрасният подарък, който жена може да направи на един мъж. Можем да възродим страстта, с която я създадохме. Не. Не, казах не. Разбирам. Значи, когато се любеше с мен, е било заради парите. Мисля, че е по-добре да си върви. Няма да си отидеш, докато не ми отговориш. Искам да ми кажеш истината. Истината. Нищо няма да се промени между нас. Моля те, кажи ми истината. Кажи, че си се интересувала единствено от парите ми. Моля те, Антония, престани. Остави тази глупост. Знаеш ли какво ще направя? Ще позвъня на доктор Ортис да дойде и да те прегледа. Той е специалист. Твоя работа, що мислиш, че съм с теб заради парите? Не смятам да ти давам обяснение. С теб се оговорихме да вземем парите на Уго. Помогнах да спасиш къщата на родителите си. Мислех, че изпитваш някаква любов към мен. Защо непрекъснато ми напомняш миналото, което толкова ме наранява, Осидес? Наранявате, защото не дава мира на съвестта ти. Защото се чувстваш виновна заради постъпката си към Уго. Така е. Изпитваш угризения, задето го предаде. Не споменавай отново името му. Няма да ти го позволя. Соледат, знаеш, че брат ми умря по ужасен начин. Купнееше да дойдеш и да го спасиш. А ти? Тогава спазаряваше бъдещето си с мен. Какво искаш? Каниш ме тук. Опитваш се да ме прелъстиш с вечеря. После започваш да ме обиждаш с грозни думи. Защо? Отговори, Осидес. Какво искаш? Да не биде някакво отмъщение. Знам, че всичко, което правиш, е защото се тревожиш за бъдещето на детето. Но ти обещавам, Марина. Кълна се. Никога няма да допусна да се случи нещо лошо на теб или детето. Повярвай. Заклеваш ли се? Зададох ти въпроса, Осидес. Отговори ми. Какво толкова ти тежи, за да ме измъчваш така? Отмъщаваш ли ми за нещо? Отговори ми. Защо? Защо трябва да ти отмъщавам? Защо? Не знам. Това искам да разбера. Винаги, когато ми говориш за Уго, го правиш все едно те боли. Не разбирам. Ти мразеше Уго. Все пак ми беше брат. Може би изпитваш по-голяма вина от мен. За това искаш да ме измъчваш. Защо? Защо искаш да ми отнемеш малкото спокойствие, което имам? Защото имаш право. Прости ми, прекалих. Не ми отговори. Защо толкова ме мразиш, Осидес? Кажи. Може би не можеш да ми простиш, че те напуснах. Това ли? Божичко, нека се успокоим. Най-добре да се успокоим. Няма да се успокоя, Осидес. Ти започна. Знаеш ли, ако целта ти е да ме измъчваш, добре. Изживявам истински ад заради болестта на дъщеря си. Може би и сега си щастлив. Какво правите тук, госпожо? Нали щяхте да излизате? Не беше излизане. А вечеря в стаята на Осидес.
Всичко вървеше добре, докато не прекали. Нарани ли ви? Не го разбирам, Урсула. Понякога, когато е мил и внимателен, ми напомня на Уго. Друг път се държи все едно е най-злия ми враг. Не знам защо. Госпожо, се си мисля, че не беше добра идея да се връщаме в тази къща. Не знам какво да правя. Но животът Салсидес ще ме подлуди. Госпожо, поплачете. Понякога сълзите облегчават болката в душата. Може ли, господине? Къде беше? Архивирах някои документи. Защо, има ли нещо? Има. Седни, моля те. Приготвих специална вечеря за Соледат след прекрасния ден, прекаран заедно. Хосе каза, че сте огледали къщата, която искате да пригодим за болница. Така ли? Беше щастлива. Когато видя къщата, започна да прави планове. Много планове. Как е възможно една жена да върши толкова добри неща и в същото време да е толкова студена и пресметлива? Предполагам, за това я поканихте на вечери. Исках да разбера доколко искрена е в намеренията си. И госпожа Соледат се държа на висота, нали? Не допусна да я прелъстя. И за малко да й кажа, че съм Уго, а не Алсидес. Знаеш как исках да й го кажа, но не успях. Не й казахте, защото все още я обичате. Saber que si un día te tengo será solo un momento, un instante. Обожавам усмивката ти. Отношението ти към хората. Обожавам погледа ти. И с мен е така. Щастлива съм от нежното ти отношение към дъщеря ми и мен. Гледам на теб по различен начин. Бих искал да можех да се владея, но е по-силно от мен. Трябва да знаеш истината. Аз не съм Алсидес. Аз съм Уго. Не съм мъртъв. Аз съм Уго, любов моя. В моменти като този сме само ти и аз. Ти и аз, любов моя. Искам да те любя. Искам да те направя моя. Само моя. Уго, скъпи мой. Да знаеш как чаках този миг. Не съм Уго. Алсидес съм. Не може да бъде. Отивах за чаша вода. Казах ти, че не искам да се срещаш по този начин. Така правиш, Уго. Не можеш да спиш.
Но? Не. Трудно е да заспя след тежките думи, които ми каза. И аз не мога да заспя. Знам, че не биваше да ти говоря така. Не се притеснявай. Казахме си неща, които не биваше. Стореното, сторено. Приятна почивка. Лека нощ. Не изглеждаш добре. Зле ли спа? Не. Елоиса, мислих за случилото се вчера с Соледат. За онова, което ми каза за нея. И до какво заключение стигна? Соледат може да е студена и пресметлива, но чувствам, че сега е различна. Иска да се промени. Виждам все повече промяна у нея. Извинявай, че настоявам, Сидес. Соледат ми е приятелка. Уважаваме много. Но не искам да те нарани. Жена, която е излагала веднъж, може отново да го направи. Мислиш ли? Убедена съм. Соледат е невероятна жена. Не вярвам да има друга като нея. Невероятно. Винаги побеждаваш. Дуелираш се като мъж. Обиждаш ме, Андрес. Искаш да кажеш по-добре от мъж. Мишел. Лош късмет, скъпи. Да знаеш как съжалявам. А сега? Какво още ще ти хрумне? Уго. Ти ли си Уго? Или Осидес? Алсидес си.